И какво стара по часа в работите? И сега ще продължим от там, където свършихме. GTA San Andreas епизод 2. Сега в момента е сутрин, не е вечер. Не е много рано сутринта, 10 часа е. Имам ли още пистолет? Имам още пистолет. Окей, Айрайдър. Сти сме. То друго освен рътно няма кой, нали? Да. Damn, son. Много съжалявам, все още не съм правил проблема с субтитрите. Много ви благодаря за броени минути. Стигнахме вчера 25 гледания на този клип. Значи в момента може пък и да е повече. И вече съм направил клипът за giveaway. Днес ще има giveaway. Защото направихме 2100 и няколко гледания. Опа. Искам да изди... Не, знаете какво? Няма да направя реклама. Сега се постигваме. Чакай! Чакай кола! Нарочно фейлнах, искам да тунинговам някоя кола. Спри. Нарочно фейлнах. Искам да тунинговам кола. Ама чак сега се че съм тъп. Защото нямам толкова много време. Клипът си трябва да ги правя към 10 минути. Факт много съм много умен. Толкова много умен. Ще се убия да загазя малко баба си. Какъв проблем с мен ли, бе? Какво е? Аре, бе. Какво стана мишката, бе? Какво стана мишката? What the fuck? То грош да им помага на вода. Идиот. Гледай това ще отегча отрех. Поне хубаво от тук, че не тъгвам полицай толкова лесно. Така нещо много поддава. Добре же. Бах тук кола. Окей, готово. Айде. Оле! Какво имаш, ма? Марко, колко много пари. Фак, полиция ме подгони. Няма нищо, имам 9 куршума и нож. Окей, това вече отгледахме. Какво?
А? Адски тък ми се кара, когато тук джите. Много ми се е прибъгъл. Аз не мога 100 лет, така че мога да позволя всичко. Афро. И какво аз гледах, само стрелях. И не мога, трябва да си направя някаква прическа. Перфектен съм. Така искам да съм. Браво. Да. Опа. Извиняй. Enter the pizza shop. And buy something. Okay. Искам манджа. Дай ми манджа. Стигни до храна. Не. Мамка му, окей. Сега ще ни прибият, ще им подгоним полиция, ще ни прибият заради този идиот. Мамка му. Сега не смазах. Оле, каква е тази пушка, бе? Ти си в магазин, бе? Окей, факт, така нема стане. Защо толкова гадно? Окей, успях да го убия. Защо толкова гадно се управлява вече? Защо контролите ли си направил както трябва? Май гумата спокойно. Това вече се кара по-добре. Опа, че видят. На много малко кръста. Поне оръжие. Оп. Еми, Райдер, извиняй с главата, майна. При първа възможност ще купа нова кола. Later, home. Окей. Не. Извиняй, пред някой епизод ще е така. Мамка ти, какво става? Аз съм уникално малумен.
Ако искате тук, превъртете клипа малко напред. Окей, ако всичко е включено. Добре, пак става нещо. Райдер. Исках да съм напълно кръв. Ай сега ти мръсник долен, не мърдай. Ех, твоето мами. Играем си още GTA, но трябва да спирам с клипът. Гъзъв. Хубавото е, че тук трудно те гони полиция. Някакви, като за последно искам да разгледам къщата на CJ. Аха. Нещо друго. Не. Не исках да влизам. Аз да гледам нещо друго изобщо. Дай да видим. Бинка, Тарсо. Мале колко съм различен от преди. Окей, да се махам тук. Много съм секси. И па роботите аз мисля да свършим от тук клипа, защото не искам да ги правя много дълги. И това беше от мен и ще видим следващия клип. До скоро. Чао!